Аз съм на количка от 12 годишна възраст. Когато не влеза в пубертета, станах висока, едра, почти жена и мускулите не издържаха, понеже съм с спинална мускулна атрофия. И това е генетично заболяване, което прогресира във времето, отнема движенията ти и на 12 години, когато разцъфнах, натежах на мускулите и започнах да куцам и постепенно се стигна до пълна слабост на мускулите, загуба на големите движения и ми взеха първата инвалидна количка, българска, с едни огромни гуми, тежка. Тогава започна битката. 40 години съм на количка. През всичките тези години имах подкрепата на семейството си, на майка ми, баща ми, брат ми, и не можех да създам дълго време семейство, но много исках и се молих на Бог. Бях на 33 години, когато срещнах съпруга си, когато мъжът ми получи тежко сърдечно заболяване и му поставиха пейсмейкър и условия да не се грижи, да не вдига тежко и да внимава покрижи се с мен, аз трябваше да прибегна до услугите на асистентите, за да не го убия. Не. Разбрах колко е трудно да намериш асистенти и колко сгрешени политики има. В момента аз съм по програма на Столична община асистент за независим и достоен живот, която трябва просто да преименуват на асистент за семейно подпомагане, защото ставката е толкова ниска, 3 лева и 52 стотинки на час, че ти, ако търсиш асистент от пазара на труда, външен асистент, както на мен ми е необходим, е невъзможно да го намериш, защото никой човек за 3 лева и 52 стотинки няма да дойде. Или часовете, които ми отпускате различно, в момента да получавам 550 лева чисто. Имам право да ползвам по тази програма 6 асистента. Но за 550 лева, дори един човек трудно се съгласява, защото трудът е специфичен, нелицеприятен. Асистентът ми не е осигурен. Той няма стаж. Той е нископлатен и от една година ме изчаква да намери друг човек, защото той също има семейство и иска да си намери по-добре платена работа. Асистента го търся чрез медиите, социалните, обяви в позванете Ало София, чрез познати, обяви по магазини, спирки, където мога, чрез различни религиозни организации, но там болката е най-голяма, защото и демагогията е най-силна. Даже вчера имах с една жена, която от православната църква среща за 10 лева на час и през цялото време разговаряше за Бога, любовта, милостта и всъщност, когато взе парите и несъвестно свършената работа, само каза: спаси Господи, какво искаше да кажеш с това, не знам. Не е ли да спаси? Защото ми взе парите заради милосърдието и любовта си ли? Така не разбрах, но попадам на интересни, колоритни хора. Най-често алчни, недобросъвестни, но проблема не е в това. Ако е добре и достойно платен асистентския труд, имам шанс да попадна и на хора, които биха били по-отговорни. Тук е чисто. Не там. Ето тук. Добре, за това. Добре, не чакай.
първите симптоми, които съм почнала да проявявам, необичайни за мен на 2 години, когато съм била, да ставам неспокойна, да плача, да пища, да се превивам напред и да, така, да показвам, че имам болки в гърдите. Тумор на гръбначния мозък, високо на шийните нива, който така лекарите го констатираха като доброкачествен на злокачествено място. Правена ми операция на 2-годишна възраст и оттам се получава много сериозно изкривяване на гръбначния стълб. До 4-ти клас се учех вкъщи. Може би от 15-16-та си година. Почнах на по-далечни разстояния да ползвам количка, иначе ходих така за ръка, като ми помагат. Физическото ми състояние предполага помощ и подкрепа 24 часа в денонощието. Аз в момента не мога да живея без помощ, без асистент. Дори има един такъв момент, когато хората не знаят какво означава асистент и как живота ти може да бъде променен с негово участие. И каква свобода и независимост може да ти даде една такава връзка, едно такова взаимодействие. Допреди изобщо да се заговори за лична помощ, естествено родителите ми са били до мен. Баща ми почина преди много години и сега основно разчитам на помощта на майка ми. Нали, мама е вече доста възрастна, все повече изпитваме трудности за справяне с елементарни неща в всекидневието. И ако тя не е в състояние да ми помогне да стана сутрин от леглото, да си измия зъбите, обичайните рутинни неща, които всеки човек прави, перспективата е много мрачна пред мен. С тези средства, които се осигуряват по закона за лична помощ към общинската наредба асистент за независим живот, не бих могла да се справя. Ставката за час е изключително ниска. И ако ти нямаш възможност да доплащаш от личния си бюджет, наистина си обречен. Аз работя, занимавам се с психологическо консултиране. Нали, аз в някакъв смисъл мога да си позволя до някаква степен да доплащам. Не бих могла да освободя майка напълно от това, което прави, въпреки че много би ми се искало. Ако нямаш тази възможност, ти буквално си така пъти ти към институциите или там, както ще да ги наричат, защитени жилища, ЦНСТ-та и други такива, абсолютно отворен. От 2002 година за първи път започнах да ползвам асистенти, да видя как реално може да се променя живота ми. Колко различно аз да си позволя да отида на кино, на театър, на кръчма с приятели, без да ангажирам майка ми за това. Това е едно от нещата, които те кара да се чувстваш пълноценен човек, да бъдеш част от някаква общност.